няма. Искам такива подли, лицемерни, хитри, зли, агресивни. Иначе просто няма да ми е интересно. Ви какво сте работили при живота си? Нищо. Аристократ ми работи. Да. Аз съм пето поколение от Санкт-Петербург. Клас! Говорит Москва. Слушат все радиостанции Советского Союза. Аз обичам естетика. Ти с тези обувки е гата като такава непотърсена стара мома. Какво има в теб истинско? Нито зъби, нито коси истинско. Ти си добър човек, ти си много съжалителна понякога. Не, вярно. Нямам никаква жалост. Не знам, защото аз не видях го. Ма ти много неща не виждаш. Ти толкова години не видя, че гърбав ти е носа. Смехът е понякога просто, как да те кажа, все едно да пръднеш пред хора. Не цепи басмата на никой, на никой. Кокошки. Пръсник, пръса. Гъдно пръса. Жена с позиция, и то здрава и твърда позиция. Имам си принципи. И те са ми стабилни. Никога не взимаш отношение. Нито насам, нито натам. Ти си подла, предателка, лъжкиня. Плочата ти умръзна вече, обръщаш я като палачина. Предател. Ти нямаш гордост. Кавалерство е едно, предателство и подлизурство съвсем е друго. И тя ти казва, ти пак селен, ти пак лежиш. Просто е обикновен байган, иди тук. Все търси геройство, леке. Картината ти е празна. Колкото му груба външността и очите му точно като на диво пръс. С такива мигли също бозово и отвратите. Гру, гру, гру. Е, сега просто ще се развихря, ще убия все. Права така като мухи. Опа! Опа! Още веднъж като пипки с чужди неща, ще има и бой. Yes! Yes! Браво! Браво! Не е някаква натоварваща, не е някаква изнервяща. Тя те забавлява с манера си. Върви ли зори след Константин, той не говори и все мълчи, а зори плаче като кама. Обаче виж как добре изглежда, не е турба. Захаржаева, обаче герой. И колко си скача на висок скок? На висок. 2,25. 2 метра, 25 рекорда е 2,9. Не, сега че си тури мъжето. А пък за дистанция 60 метра... Колко? 6 секунди и 4. Но боже ми, Бен Джонсън 6,48 има на 60 метра. Ти си била Стефко Костадинов и Бен Джонсън. Леле, върху. Бях толкова... Бърза, че Бен Джонсън да видя гърба. Аз захижавате много ме рад. Ето колко... Това не пада по гърба. Искам да е тук до последно тази жена. Защо не съм 10?
10 години по-така голям или тя да е поне 10 по-малка. Да взема за винаги по дяволите. Хората са слаби същества и се напъват да бъдат добри. Но ако я нямаш тая добрина, колко да се правиш на добър, става. Аз не съм добра само заради това, че фиксирам лоши неща.